всичко за Жали Кринка, специален поздрав. Къде стига ясно да е лако първо? А в сряда имам сили, че ме брала разбери, че ме брала агирана, морилото гето галма. За Гринго шефа специално от мене. Хайде да здраве. Махан Мароги спокойно. Спокойно. Хан Бирки мега всичко ще си дойде на място. Яса. Ето се ще отделесе. Отключи за рекота майка социално. Me peleou por pishmani, me peleou por pishmani, sasso que eu me parei, hatinho, recushmani, panarinho, castanho, sabedinho, sabedinho, sabedinho. Oh my colleague, oh you be a akana kiat achino kari chororo ikamayema ama patisi pai. Oh my colleague. Cani
Największy Ancio specjalno za Toki i za Dina specjalno. Ejwa! Najdobro tu skirene. Dobra. Specjalny pozdrav od Branica, od Dermanci. Na всеки път е яко да се движи с мен, защото ме поставят, знаят, че съм зареден. Искам да печеля всеки да започне да работите за мен. На всеки път е яко да се движи и не съжалявам. И ако се раздавам, с гласа от Дерманци продължавам. И имам и ги давам, равница не съжалявам. Всичко или нищо, продължавай брат, нищо лично. Поздрав специално за Раница, от Дерманци, за най-голямото сърце. Обичто с най-голямото сърце. Тук поздравява боса от Дерманци. Оста си песен. Искам да си правя кефа, не се събирам с другите в кенефа. Кеф ми става на душата, когато влизам в джоба ми парата. Искам да печеля 1000 на ден, всички да започнат да работят за мен. Но всеки път е яко да се движи с мен, защото Раница я познават, знаят, че е заредена. И искам да печеля 1000 на ден, всеки да започне да работи за мен. На всеки път е яко да се движи с мен, защото ме поставят, знаят, че съм зареден. Имам и ги давам, и ако се раздавам, и не съжалявам, с носа от Дерманци продължавам. Имам и ги давам, и не съжалявам, всичко или нищо. С носа от Дерманци продължавам. Айде за Раница! Айде за Дерманци! С най-голямото сърце! За първо специално от Рани Крика и от Гринго. От Дерманци! За най-спилно за Гринго. Здраваме за Ани Тупалката.
Ralica. Posa na telemaciji. Изакио Холандете. Направо. Искам да печеля 1000 канаден, всички да започнат да работят за Ралица. На всеки му е яко да се движи с теб, защото те познават, знаят, че си заредена. Искам да печеля 1000 канаден, всички да започнат да работят за мен. Но всеки му е яко Ралице да се движи с теб, защото те познават, знаят, че си заредена. Иване, ела тук, бе. Иване, добре, тук при мене. Искам ти. Иване! Задали клика. Ай, Йоха.